Привет на всички и добре дошли в моя канал за готвене Ninja World Kitchen. Днес искам да ви покажа една рецепта за един много приятен шоколад или домашна нутела, която се прави обаче без захар. Много приятна, вкусна, ароматна и най-вече това е кето рецепта, която е подходяща за хора, които не обичат да консумират захар и държат на малкото въглехидрати в техния режим. Забележете какъв приятен гъст крем, каква прекрасна гъста нутела. Без да губим много време, да преминем към днешната рецепта, а именно шоколадов крем или домашна нутела без захар. Нужни продукти: 300 грама лешници, 70 мл масло, в случая ще използвам кокосово масло, може да използвате краве масло, масло от авокадо, подсладител, аз ще ползвам стевия и в случая пудра захар стевия, може да използвате и на гранули захар стевия, може да използвате еритрол, какъвто искате подсладител по ваше вкус и желание, 3 грама сол, 5 мл течна ванилия, 30 грама какао на прах. Пълен списък на продукти, които използвам за тази рецепта, ще намерите както винаги в описанието на видеото, как да отворите описанието, отивате в дясно на вашия екран, има една стрелка, натискате, отваря ви се едно падащо меню и в него ще видите всеки един от продукти, които аз използвам и съответния грамаж срещу всеки един от тях. А сега към видеото. Слагам един пакет с лещи, предварително подготвена тава с хартия на дъното. Разпределям леко лещниците. Така подготвена тава с лешници слагам в предварително загрята фурна на 190 градуса между 12 и 15 минути да се поизпекат лешниците. Втория пакет лешници слагам в тавата, която е на моя Ninja Air Fryer. Разпределям хубаво. 160 градуса функция печене 15 минути. Пускаме уреда. Чудя е минута-две, докато вдигне температура, след това отварям, затварям капака и го оставям, както казах, за около 10 минути. Отдясно имам лещи, които са били изпечени и приготвени във фурна. Отляво имам лещи, които са изпечени и приготвени в airfryer. Изсипвам лещи върху една кърпа. Втората доза лещници. Сгъвам кърпата. И е време да ги разклатим. Както виждате, по-голямата част от шлюпините е паднала. По някой е останало, но това не е голям проблем. Слагам лещите в чопър. Добавим разтопеното кокосово масло. Време е да добавя стевията. Аз, както казах, ползвам пудра захар стевия. Добавим стевията на части. Ако поради една или друга причина нямате пудра захар стевия, може да използвате и нормална стевия на гранули, еритрол или какъвто искате подсладител по ваше вкус и желание. Смивам още веднъж. Последно добавям солта, ванилията и какаото. Разбивам за последно. Прехвърлям нутелата в един буркан. Затварям буркана. И оставям да се охлади този приятен шоколад, нутела, без захар, настрани за около час-два. Може да го приберете в хладилника, ако искате. И след това може да му се насладим. След като този прекрасен шоколад, без захар, тази прекрасна нутела е преседяла около час-час и половина в хладилник, време е да отворя и да видя как се получва като консистенция и като вкус. Забележете какъв приятен гъст вид има тази прекрасна нутела без захар. Време е да опитам. Едно мога да кажа за тази прекрасна нутела или този прекрасен шоколад без захар. Много приятен, хубав, наситен аромат на какао, усеща се вкуса на лещниците. Просто една прекрасна поне за мен нутела или както казах шоколад без захар. Опитайте, няма да съжалявате. Ако ви е харесало това видео, ако ви е било полезно и сте научили нещо ново, знаете процедурата. Share, like, subscribe.
Съветя по един коментар за това какво ви е харесало, какво искате да видите в някои от моите следващи видеа и съответно аз ще направя това ваше желание реалност. Чао и нови срещи! Радвам се, че отново бяхме заедно и както ви казвам, най-хубавото ти първо предстои. Чао и нови срещи!